Здравейте, казвам се Симеон Михайлов. Добре дошли в моя канал и днес ще направя кратка сводка, кратък анализ на вече изминалото състезание в Стара Загора. Това беше втория кръг от националния шампионат по стрит workout, който се проведе, както казах по-рано, в Стара Загора на лостовете на парк Ратилелийски. Благодарим на всички организатори и всички замесени за организацията на това състезание. Получи се добре. Между другото, датата, на която се организира самото състезание е паметна. 9 май, Деня на победата. Така че за мен беше така не само спортен празник, но и исторически такъв. Нямам повече увъртания. По принцип не смятах да правя такъв клип, затова и видеята, които ще добавя видеото с моето представяне от категория издържливости с екран така, а не така, нормално снимано некът за YouTube. Но да, качеството ми е под въпрос, но затова ще се постарая да ви дам детайлна информация за вече изминалото състезание. Започвам с класирането на тройката. В категория сила Атанас Атанасов с 53 точки, първо място Стара Загора. Той е от Стара Загора. Борислав Гояджов второ място, 51 точки, Чепеларе. Стилян Тонев 44 точки, Казанлък. Сега, какво означават тези точки? Категория сила, това включва 3 упражнения. Набирания с 32 кг, максимален брой повторения. Минават всички участници, преминава се към кофички. С 48 кг, максимален брой повторения. Минават всички участници, преминаваме към силови възлизания, без тежест. Силовото, без тежест, за максимален брой повторения. Резултатите на участниците се сумират. Като пример, направил съм 10 набирания с 32 кг, 10 кофички с 48 и 10 силови. 10 плюс 10 плюс 10. Имаш 30 точки. Броя на повторенията на упражненията се равнява на една точка. Това е за категория сила. Между другото, много стабилни момчета. Атанас Атанасов е призьор на изминалото световно първенство. Борислав Гояджов изключително опитен атлет. Стилян Тонев също много силно момче, признавам си, аз не го познавах. Явно е нов в състезанията, или поне аз не съм го виждал, но много ме радва, че има и такива нови лица, които показват едно много добро ниво. Преминаваме към категория издържливост. Тук на първо място моя милост Симеон Михайлов с време 2 минути 18 секунди 30 стотни. На второ място Георги Димитров с време 2 минути 18 секунди 62 стотни, т.е. имахме 32 стотни разлика. Божа работа. Георги можеше да е шампион някой друг ден аз да съм. Така се случи, че това очевидно беше моя ден. 300 няма нужда дори да обяснявам колко малка разлика е, когато става въпрос за сетове, които траят минути. На трето място Борислав Гояджов 2 минути 28 секунди и 6 стотни. Той е Чепеларе Борислав, Георги е от Девен. Забелязваме Борислав Гояджов, второ място в сила и трето място в издържливост, така че един комплексен атлет. Какво представляваше издържливостта? Сета. Това е сет, който правим за максимално бързо време. Всички правим едни и същи упражнения, който е най-бърз, печели и се засича време. Тук имахме, между другото, 15 участника, а в силата забравих да спомена, бяха 8. Сета беше 5 силови възлизания на лоста, 5 кофички на лоста, 5 набирания, след това слизаме от лоста. 3 клека на левия крак, 3 клека на десния крак, 10 отскока, 10
подскока, нали, с lunges беше английската дума, българската я забравих, напади. Отскокове с напади и това го правим два пъти, правим го веднъж и после пак 3 клека на единия, 3 клека на другия, 10 напада. Клековите напада по 2. След тях 15 бърпита с пляскане над глава, след него 25 кофички и след това имаме сет, който трябва да е непрекъснат на лоста. Тоест не може да паднеш и да си довършиш повторението. 3 силови, 3 кофички на лоста и 3 набирания. Докато в другите неща можеш примерно да се разделиш, да направиш 10 кофички и после да правиш по 5, по 5, по 5, сетовите на лоста трябва да са непрекъснати. Тоест ако паднеш на второто силово и нямаш сила вече от умората да го качиш, трябва да направиш от начало 3 силови, 3 кофички и 3 набирания. Това е относно издържливостта. Искам много да похваля нашия отбор Черноморски юнак, защото първото момче е картикиран при нас от категория сила, второто момче аз също и от фристайла също първото момче е при нас. Всички категории първите места са наши. Което е голяма гордост. Все още са много малко, то почти няма. На това състезание нямаше други картикирани отбори, но самия факт, че всички първенци са избрали нашия отбор, много ми харесва и съм горд. Лично съм водил разговори с всеки един от картикираните момчета и лично аз съм ги привлякал. Целта ми е да се развие този спорт. Това зависи от всички нас. Всички трябва да го направим. А в България вече сме към Федерацията на гимнастиката. Съответно трябва да изискваме да се борим с гимнастическите федерации, те да ни приемат. И те също имат полза от това. Но затова трябват борбени хора и да не оставяме съдбата си на някой друг. Борете се, критикирайте се за гимнастическите отбори и нека нашия спорт да е професионален, защото имаме много световни шампиони и те го заслужават. И световни призьори. Продължавам към категория фристайл, след като се отклоних за малко. Първо място, тук имаме еднакъв брой точки, 6,2 точки. Това с фристайл е свободни съчетания, като елементите, които правиш в съчетанието, носят брой точки. Примерно, правиш 3 секунди везна, това е 0,2 точки. 360 правиш, 360 превъртане, хваща се 0,2 точки. Така елементите се събират. Има за комбинация, силова издържливост, сила, статика, атрактивност. Всичките тези елементи са под такива подкатегории. Примерно везната е статика, 360 е динамика, лицевите на планч са към силовата издържливост и така нататък. Но това всичкото е обединено в фристайла и носи брой точки. Илян Феодоров и Мартин Димитров, който е от нашия отбор, са с по 6,2 точки на първо място. Илян от Девин и Мартин от Раднево. Борис Игнатов, който също може би е част от новото поколение, защото аз лично не го познавам, е от Белене, 5,35 точки. Изключително ме радва да виждам нови лица с така силни и добри резултати. Както казах във фристайл, най-много участници 18 на брой, в издържливостта бяхме 15 и в силата бяха 8. Хубаво е да спомена, имаше и нови лица, както казах при медалистите, но и не само. В категория сила и издържливост на четвърто място момче от нашия отбор Денислав Абаджиев, който имаше така много силни резултати. Времето му на издържливост по спомен беше 2.33, а на силата не помня точен брой повторения. Мисля, че направи 11 набиране с 32 кг, 16 кофички с 48
и 11 силови без тежест, което ще му даде сбор от 38, но не съм убеден. Така иначе след видеото не съм убеден за точните му точки, но беше на 4-то място със сигурност. Така иначе след видеото ще оставя класирането, което излезе официалното класиране, за да може всеки от вас да го види и да прецени. А сега ще ви покажа моя сет за издържливост. Смея да кажа, че тепърва силовите дисциплини при нас се развиват. Само от няколко години ги има и тях. Първо се започна само с фристайл. Така че категорията издържливост не е толкова стриктно следена формата, а категорията сила там е стриктно следена формата. Категория издържливост се гледа главно времето. И основните неща, като на набирането да се заключат лактите, брадата да минава над лоста, силовото, разбира се, да не е с една ръка, но като цяло формата не е много стриктна, затова всички се възползвахме от това, като правихме не толкова чисти упражнения за сметка на бързина. Тоест, вие сами ще видите, примерно бърпитата на мен не са ми много качествени, но смятам, че с развитието на спорта ни, извинявайте, телефона падна, но смятам, че с развитието на спорта ни това ще се промени, ще бъдем още по-стрикни. Това е, което имах да кажа. Оставам, сега ще видите видео от моя сет, а след него ще видите извинявам се отново, ще видите и класирането. Благодаря на всички за вниманието. С стрит воркаута напред. Да живее България! Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. I need you to listen, I need you